Здравейте, казвам се Ивайло Секолички и съм създателят на приложението Health for Wealth. Правя това късо видео да покажа функциите, които може да намерите в приложението, как да ги ползвате и как да изградите здравословни навици. Вие сте получили вече линк за сваляне на приложението от вашата компания, как сте получили и линк или QR код, за да влезете в организацията, която сме създали в приложението за вас. След като влезете в приложението, и минете през онбординга, което са няколко въпроса, за да може да персонализираме приложението максимално много за вас. Идвате на така наречения home screen. Този home screen може да следите така всичките важни за здравето ви навици, като основата е храненето, което е 80% от ам, работата и остават упражненията, крачките и водата. За да добавите вода или да добавите упражнение, натискате на плюс бутона, което или автоматично се добавят 250 мл. Ако искате да добавите по-нестандартно количество вода или пък да добавите по-голямо количество наведнъж, то може да го направите след като натиснете върху самият кръг. Ето аз добавих още малко и се връщам на хоумскрина, където всичко вече се е заредило. Ако искам да добавя тренировка, която съм направил за деня, искам на плюс бутончето в Exercise, да кажем, че днес съм пичал цели 30 минути с така, среден темп. Имате среден, нисък или по-спринт насочено бягане. Аз съм се тичал със средна интензивност, с това го добавям по този начин, което се отразява върху всички параметри, които са заложени за вас, най-вече върху калориите. Виждате, че вече съм изгорил 191 калории, които се вижда горе вдясно и за деня ми остава да консумирам 1983, което е количеството, което ми се полага на база на моите години, тежест и височина. Крачките в приложението се изтеглят автоматично. Трябва да сте се свързали с, ако сте Apple, ако ползвате Apple, с Apple Health или с Health Connect на Android. Ако не сте успяли да го направите, то чрез профила си, като натиснете горе вдясно профилната снимка, настройки и Health Data Access може да го настроите отново тук. Вижда се, че аз съм свързан, така че няма нужда да го включвам отново. И ако съм свързан, то автоматично тегли всички крачки, които ще ви трябват за предизвикателствата и да видите вие как вървите с прогреса в увеличаването на движението през деня. Това, което е така, една от най-ползваните функции в нашето приложение е снимането на храната. Ако искате да снимате храна, има няколко начина. Може да най-бързият е с плюсчето долу вдясно. Когато го натиснете, визитат няколко опции. Тук можете да снимате храна или add food с гласа си. Нека кажем, че аз ще добавя хапване, като го напиша, да кажем, че съм изял паница. Едно доста популярно, така, по-популярно за сутрешна закуска. Натискам Next и нашият AI асистент ще провери какво реално всичко има в баницата и ще каже колко реално калории има в една баница. Приблизително, ако вие мислите, че сте взели по-голямо или по-малко парче, може да го настроите. Аз като си взимам баница, щом ще имам баница, то си взимам сериозно парче и го запазвам в приложението. Може да го запазите и да споделите с всички на стената или просто да си го запазите в вашият регистър. Аз това ще си го запазя само в моя регистър и виждам, че получавам един health score, който е 65, който е под така препоръчимите 70, така че не е от най-здравословните закуски, но въпреки това може да се вкара в калорийния прием, стига другите ястия да са по-балансирани. Получавам и така малка препоръка от това как да подобря това ястие за в бъдеще, както и гликемичната натовареност и детайли за това колко белтъчини, въглехидрати и мазнини има в храната. След като запиша храната, тя автоматично се отразява в моят дневник за деня и виждам, че днес ми остават 1200 калории. Всичко е персонализирано на вашите данни. Аз съм си заложил, че искам да свалям, така че автоматично ми сваля 500 калории от така, приема ми на калории за деня.
Вляво долу виждате копчето Connect, на български мисля, че е стена. На него се виждат всички споделени статии, постове и храни. За хората, които са решили да споделят храната си. И тук ви насърчавам да коментирате, споделяте и да се забавлявате заедно с вашите колеги. Една от основите на нашето приложение са предизвикателствата. Вие имате предизвикателство, което започва след 14 часа, след което може да се разделяте на отбори или да се борите индивидуално срещу другите, като не трябва да забравяте, че има и глобална цел, която заедно с вашите колеги трябва да постигнете, която е 6 милиона 825 хиляди крачки. Да, не е малко, но стига да работите заедно, е постижимо. Ако искате да се присъедините, просто натискате Join Challenge, обяснява ви детайлите на предизвикателството и реално вече сте вътре. Сега, след като почне предизвикателството, вашите крачки ще почнат вече да се отчитат, което е от утре. След като ползвате активно нашето приложение, вие ще почнете да трупате точки. Тези точки отразяват колко здравословни навици изграждате. Има списък с неща, които ви дават точки, 8000 крачки, 15 000 крачки, ако постите всеки ден и до 3 снимани храни, които имат така скор над 70. Също така ви даваме точки за това, ако скачите вашата профилна снимка, препоръчате приятел или ни последвате в Instagram или LinkedIn. Всички точки може да видите и в Transactions, които са отразени тук. След като натрупате точки, имате възможност да ги похарчите. Нашият магазин има различни награди от дигитални книги, които са с много вкусни рецепти или тренировки, които ви помогнат в вашите цели, или с други награди, които ние зареждаме за вас, или пък вашата компания зарежда, за да имате още повече награди за това, когато се грижите за себе си. И последно, в страницата Unite може да видите колко човека са присъединили, колко храни са снимани и колко дръвчета са засадени. Ако искате да засадите дръвче, става с натискането на бутона Plant a Tree и така допринасяте за това да живеем в една по-зелена и по-екологична среда. А, компанията, която засажда най-много дръвчета, излиза по-нагоре в нашия лидерборд, но всяка една компания, всеки един човек допринася за това ние да засаждаме след това дръвчета в България и така да намаляваме вредните емисии във въздуха. Засаждането става 2 пъти в годината. Тази година ни предстои април и юни месец. На главната страница ще видите и календар, който отбелязва и евенти, които те първо ще предстоят да се случат. Ако дадем малко напред в времето, ще видим, че април месец на нас ни предстои една лекция. Стигнем до април. Ето тук виждате малко връчен и нали, предстои семинар с Ами и Иво, което и само останало, където ще говорим за теми, свързани с храненето и движение около празниците. Също така ще виждате други евенти, други събития, които ще бъдат отразени в календара. Може да ги намерите и в страницата Unite. Най-отдолу са изборени всички. Добавяме и глобални събития, които са свързани с спорт или друг вид здраве. Това е всичко от мен. Наслаждайте се на приложението и ако имате някакви въпроси или нещо не работи за вас, винаги може да ни пишете чрез support копчето и ние ще ви помогнем при първа възможност.